Здравейте, уважаеми зрители на предаването Спорт 7. Ние сме в нашата нова рубрика, която стартира сравнително отскоро. На гости на... Днес сме на гости на Красимир Анев, един от най-добрите на този етап български биатлонисти. Здравей, Краси, благодаря, че ни прие в твоя дом. Добре дошли. Намираме се в Самоков, тук където е този талант Краси Анев. Вчера обаче успя ли да гледаш мача на ЦСКА с Литекс, понеже ти си един от феновете на този отбор и не случайно започваме предаването от тази стая. Виждат се и плакатите, на които още от дете заедно с твоя брат сте лепили. Те продължават да стоят. Да. Ами не успях да го гледам мача. Имахме така една семейна сбирка, на която нямаше как да не присъствам. Братята ми повече така хвърляха око към телевизор. Аз бях малко по отдаден на контактите семейни. И така, иначе жалко е, че паднахме наистина. И за съжаление всичко опира до финанси. Много жалко. Жалко за състоянието, в което се намира клуба. Пак казвам, за жалост финансите са, според мен, са главната причина да се стигне до тук, да не се знае дали ще продължи да съществува клуба, дали ще фалира. Футболистите са демотивирани от липсата на заплати и всичко това се отразява на спортист, не може да не се отрази. Това да не си получава заплата е едно, а това да имаш нужните условия да реализираш своя труд е съвсем друго. Според мен футболистите на ЦСКА имат всички условия да продължават да се борят. Лично за мен липсата на заплата не е нещо чуждо. В миналото, в далечното минало, не искам да излезе така, че имам някакви финансови затруднения или финансови проблеми с моите работодатели. Имали сме такива периоди, имали сме тежки години, в които не сме получавали заплати по няколко месеца, но в крайна сметка това не може да бъде причина за слабо представяне. Докато липса на финанси за добри условия могат да бъдат причина за лошо представяне. Кой те запали по червената идея? От кога си симпатизираш на отбора? Ето, това се предава от поколение на поколение. Аз имам двама по-големи братя. Баща ми и на братята ми. Завел ги на стадиона. Впоследствие и мен. Плакатите, които са налепени тук. Лепили сме ги заедно с средния ми брат. Отдавна беше, много отдавно, то си личи по тях, но си имат някаква сантиментална стойност за нас и така и не ги сваляме, доста е момчешко, но в крайна сметка пък защо не, след като симпатизираме на този отбор, това са големи имена, много, с много принос за развитието на този голям клуб, така че... А героите на твоето детство? Героите на моето, аз вече бях юноша, Митко Бербатов, Мартин Петров, Стилян Петров. Вече бях юноша. От детството си спомням Георги Велинов, с който успях да се срещна на един от мачовете. Ивайло Андонов също много ми харесваше като играч, с голям принос за нашия клуб. След малко ще поговорим и за твоите идоли в биатлона, в спорта, в който ти си професионалист, но сега, драги зрители, предлагам ви да отидем да обиколим и другата част от къщата на Краси Анев. По стечение на обстоятелството. Добър ден. С родителите ми, с брат ми. Това са те. Приятно ми е. Здравейте. Здравейте. Добре дошли. Здравей. Само по няколко думи, за да продължим нататък. Вие как усещате хората в Самоков и специално каква е настройката към Краси? Чувстват ли го като местния герой? Ами Краси е известен в Самоков и го чувстват като герой. Чувствам, че така го уважават хората и той се отнася с чувство така на патриотизъм към държавата, към града. Радват ли се на успехите? Говорят ли с вас хората? Спират ли ви, за да обсъждат някакви детайли от биатлона? Тук е такъв район. Естествено. Даже тази сутрин пак в един от магазините стана въпрос какво ще му бъде бъдещето му, кога ще тръгва на лагер и така. Постоянно при срещи, това е бащата на Краси, представяне.
интересуват се хората и му се радват на успехите. Вярно, не всякога се получават, обаче в повечето случаи са винаги зад него и със сигурност страдате и вие от успехите и неуспехите, но това е част от спорта и живота. Не мога да не ти задам и на теб един въпрос, тъй като започнахме с брат ти за ЦСКА. Какво е твоето обяснение за това, което се случва в ЦСКА като фен на отбора? Ми, нямам обяснение, защото и треньорите нямат логично обяснение. Може би психологически срифът първите 1-2 лоши мача, с които стартира пролетния полусезон и след това вече почна едно натрупване на напрежение. Може би напрежението е главната причина. Същите футболисти бяха на първо място есенния полусезон. Сега през пролета, с изключение само на 1-2 основни играчи, вече отбора е съвсем различен. Със сигурност това напрежение ще спадне, но към края на сезона и той като приключи. Благодаря ви много. Сега отиваме с Краси в другата стая, където вече ще си говориме повече за биатлон и за успехите. Вау! Тук не знам точно как да се изразя, но медалите са в едно наистина много сериозно и голямо количество. Краси, кой ти е най-скъп? Ами, най-скъп няма. Всеки си има своя стойност. Всеки така медал го приемам като етап от кариерата ми и не мога да кажа кой ми е най-скъп. Наистина има по-ценни тези, които на тях пиша IBU, естествено. Те са още някои са от младежките ми години, след това са, има и от мъжките ми години. Вече когато преминах към мъжете, от универсиадата също 3 медала. Това са ми най-ценните медали. А помниш ли първия, който спечели? Първия, който спечели, да. Бях на 10 години на Боровец. Държавно първенство, трето място. Някъде тук се намира, може би това да е първи. Не съм сигурен точно. Тръпката все още ли е същата, когато печелиш? Забравя ли се това усещане? Ами, тръпката е дори по-силна. Дори по-силна. Първият път си го спомняш, но последния път си го спомняш още по-ясно. Тази зима така имах няколко пъти прекрасни моменти, прекрасни стартове и наистина човек, когато усеща удовлетворението от това, че е показал в всъщност какво може, това е най-голямата награда за нас. Тук е момента да започнем да говорим вече малко и за успехите на Краси. Този сезон направи наистина добри стартове и представания в частност. Европейско първенство, военното, също така и за Световната купа. С по няколко думи за всяко едно от тях да кажеш това, което ти успя да направиш и не успя, защото винаги има може би нещо, към което се стреми човек и не е доволен. Някакъв вид, може би, като самокритика. Да, съм максималист и така, твърда, че рядко съм доволен. Все пак успехите през тази година, които постигнах, малко или много, така, ми повлияха добре. Видях, че мога да продължавам да се боря. Най-напред да започнем с Световната купа. Това е най-висок ранг състезание, Световна купа и Световно първенство. Там конкуренцията наистина убийствена. На Световната купа си подобрих класиранията. Една доста голяма конкуренция. На европейското очаквах да имам медал. Хубавото е, че се случи. През този сезон най-много ми вървеше и ги обичах контактните дисциплини. На преследването справих се дори от 8-ма позиция, което се случва за втори трети път на европейско първенство. По-задна позиция да достигам на преследване до медал. И накрая военното първенство. Аз съм част от българската армия, задължен съм да участвам там.
Това е първенство, което се провежда винаги след края на сезона на световните купи, дори и на републиканско първенство или по време на нашето републиканско първенство. Един от най-известните и до голяма степен емблема в този спорт е Оле Ейнар Бьордален, постигнал много за неговите успехи, наистина могат да се кажат доста неща, но кажи ни ти, имал ли си така контакти с него, успял ли си да разговаряш, какво опитваш да вземеш, да взаимстваш от неговата техника на стрелба, на придвижване и така нататък? Бьордален не случайно го наричат крал на биатлона. От него всеки един може да се учи. Дори и Мартен Фуркат и другите момчета, които така вече му надминават успехите, и те могат да се учат от него. Аз така, там е идола и аз много, много неща за много неща съм го копирал дори. Все пак той е най-големият иноватор в този спорт. Той е въвел много неща. И не е срамно да се опитваш да поддържаваш на един такъв човек. Като човек смея да твърда, че поне според мен е така доста добър човек, джентълмен. Джентълмен и има човечността. Никога не подминава, винаги поздравява. Има случаи, в които е прекалено концентриран и не се получава да поздравя всички. Доколко успяваш ти да му поддържаваш и да го копира, защото казват за него, че е такъв, другите наистина се опитват да го копират, но той всички други неща ги прави с лекота, нещо, което е така с перцес, много лека ръка. Да, аз казвам, че се опитвам да го копирам, не твърда, че съм въобще на неговото ниво. Просто има много неща, които съм заимствал от него. И като техника, и като стрелба, като сваляне и качване на пушката след стрелба, той го прави по възможно най-бързия начин. Не може, няма как да не му подражавам, просто той е идол не само на мен, но на много хора. Как ще протече и твоята подготовка? Какви стартове и колко очакваш те да бъдат на брой за тази натовареност и компоненти в твоята така в твоите тренировки, които трябва да подобриш, за да можеш да ги прилагаш съответно и на състезанията? Ами започваме на 4 май. На 4 май се качвам на Белмекен. Много важен първи лагер. Пак ще продължа да карам ски. Горе има достатъчно сняг. С треньора ще се опитаме да направим всичко възможно. Да подобря така скорострелността си. Там има много резерви. Това са отдавна такива проблеми. На тренировка правя много бързи стрелби. На състезания обаче винаги е по-различно. Продължаваме да работим върху тези така резерви, които имаме. Доколкото така сме разговаряли с треньора ми, имаме идея да направим няколко лагера с момчета, които също тренират индивидуално. За да сме си конкуренция и да, така, както всички знаят, конкуренцията изгражда. Студенти в Националната спортна академия, паралелно успяваш ли да ги съчетаваш нещата, да си и професионален спортист и в НСА? Малко да ни разкажеш и какво учиш там и как се вижда след прекратяване на активната ти състезателна дейност? Ами след края на сезона веднага започнах да ходя в НСА. Имам учебни занимания, магистратура в момента уча. По принцип, това, което ме питахте и вие, за книги много не остава време, винаги е някаква научна литература. Последното нещо, което четох, трябваше да направя реферат по спортен маркетинг и реклама. Това беше от задълженията ми в НСА. Наистина, трудно е, идвам и на Нагорно, веднага след края на сезона, веднага да обърна лице на ученето, но няма как, все пак не съм спортист, няма да бъда спортист цял живот. Спортът е до време и образованието е важно за мен. Завърших бакалавърска степен в Националната спортна академия, което много ми помага.
Сега и магистратурата правя всичко възможно да се справям по един добър начин. А след края на кариерата все още не съм мислил. Трудно е. Трудно е. Говорих с много спортисти, които след отказването не знаят на къде да тръгнат и им е било трудно по някакъв начин. Аз се надявам този момент да не настъпи много скоро, да имам време да го мисля. Колко е необходимо за подготовката ти за един цял сезон като средства, тъй като в България наистина все по-трудно се намират пари за спорта? Ами, средствата винаги опираме до средствата. Биатлон е един такъв технически спорт, който е до голяма степен зависим от средствата. Миналата година успяхме да се справим с една не голяма, но не и малка сума. Нормалната сума, която Министерството на спорта отпуска за първа категория спортисти, най-високата категория. Доколкото знам, успяхме да се вместим в тази сума. Не се занимавам с финанси. В смисъл, треньора ми по-добре може да каже, даже не знам дали той може да каже с какви точно средства сме завършили годината, но винаги са нужни повече средства. Аз не един път съм казвал, че спестявам така пари от заплати, за да мога да си купувам ски допълнително, което не е никакъв упрек към никой, просто искам да имам повече, за да мога да избера по-добро качество от повече варианти. Така че винаги финансите, колкото повече, толкова по-добре. Както е казал Мечо Пух. Да. Еми, уважаеми зрители, това беше от Самоков и от Краси Анев. Опитахме се да ви го представим в малко по-различен план и аспект. Да не говорим чак толкова за биатлон, но нямаше как. Беше неизбежно. Надявам се, че ви е било интересно и след това с такива наши гости, които ще бъдат част от предаването Спорт 7. Това беше всичко от нас.